Здравейте! Подготвих ви едно видео, в което искам да ви покажа всички продукти, които използвах през последните повече от 2 месеца, но исках да се съберат малко повече продукти. Продуктите тук са изцяло органични, натурални, био, каквато е и тематиката на този YouTube канал и блогът ми. Някои от тези продукти доста пъти. Даже не очаквах лично за това нещо, наистина не очаквах, че съм използвала толкова. Не знам откъде да започна. Те са миксирани продукти за лице, коса, тяло, всякакви продукти за красота. Хайде ще започна с коса, защото мисля, че са само тези два продукта. Така, започвам с това е най-любимият ми шампуан. Ever. В смисъл, този шампуан ме спечели от първо измиване, какъвто беше и първият ми пост за него. Не съм му направила все още ревю, но мисля да отделя специално едно ревю, защото си го заслужава. Този шампуан е на Биотур, мисля, че това е една немска фирма. Изцяло натурален е, изцяло сертифициран, веган, мисля, че дори и така нататък. По принцип този шампуан, който се води с активен кофеин, е с идеята да изглади и реконструира като цяло увредената коса. Да, значи води се за изтощена коса, за укрепване на косата от корена, но самия кофеин по принцип има ефекта да прави обем. Така че поради тая причина този шампуан е перфектен за хора с мазен скалп и сухи краища, какъвто и моят проблем. Но също така се хареса и страшно много от майка ми, която пък е с изключително суха коса и боядисана. Абе, заобщо на доста приятелки го препоръчах с различни типове коси и всички те са супер доволни. Действително, винаги, когато отивам да си го взимам в магазина, рафта са всички останали, примерно, ако са по 3 наред, всички са, примерно, пълни или с един липсващ, а този или го няма, или останала една последна бройка, така че мисля, че не съм само аз единствен човек, на който този шампуан му допада толкова много. Другият продукт е ето този Ocean Mist Spray, океанска мгла на Rudolph & Co. Това е една френска, изцяло органична, професионална серия за коса. Харесвам им всичките продукти. Този ми е един от най-любимите. За мое огромно щастие, в момента на нашия пазар влязаха и още нови продукти, които в момента тествам, така че в последствие мисля да направя едно видео с цялостно ревю за марката. Океанска мгла беше продукт, който използвах през лятото и мисля, че е по-подходящ да се ползва през лятото. Сега не го използвам изобщо. Неговата идея е да направи тези готини точно кадрици, тип бях на море, излязах от водата и косата ми сега е супер яка. Готиното на този продукт е, че той няма първо нищо общо с тези други подобни продукти, които съм пробвала с този ефект, мокър ефект и не знам как се води. За помазна коса точно регулира себума и някакси втвърдява косата точно в корените и в същото време я прави много готина в краищата. Мисля, че ако имам някъде снимка, ще я сложа, за да се види горе-долу какъв е ефекта на този продукт. Нека обясня за тези туши гелове. Така, те се предлагат на едно единствено място в София и това е аптека на Тобене на Дундуков. Това са най-уникалните душ гелове, които някога съм ползвала. Значи, то не е душ гел, а се води Shower Oil. Има изключително лека консистенция като на крем, но се разпендва страшно хубаво на тялото и е като течен парфюм, нещо наистина като спа преживяване. Добре, това беше ясно, че ще се случи в някакъв момент. Значи основно съм пробвала ето тези три вида. Най-най-най любимият ми от всичките е този с какао. Като бях си направила дори експеримент, дадох на хората около мен да го подушат и всички казаха, че това е много позната миризма, но не можеха да се сетят на какво точно мирише. Но то просто тук има страхотна комбинация от доста съставки. Като можете да видите, те са 95% органик и 100% натурални, мисля, че би трябвало така да се водят.
Състава е доста интересен, използва доста сибирски растения, билки, марката е руска. А, пише, окей, Русия, говорно лице, Латвия. Като цяло, да, според мен са си руска козметика и самите етикети, всичко си е на руски. А, така, това ми е номер едно любим аромат. После имаме Anti-Age, който е с лотос и пачули. И имаме Nourishing, да, с жужоба и франджипани. Всичките са много готини, тези са по-скоро флорални, докато този е някакъв много интересен аромат, който все още не мога да определя какъв точно е. Тяло, който бях пробвала, беше на тази марка Biofa Organic, като нещо не се харесах с тази марка. Мисля, че пробвах и пастата ми за зъби тогава, когато ги взех, но не станах изключително очарована. Въпреки това си пазя упаковката, защото сега ще си направя домашен душгел или... но да, нямам някакви специални поздрави. Някакви специални спомени за този душгел. Миришеше странно. Всъщност мирише на aloe vera, чисто, което по принцип ми харесва. Обичам, когато продукта не мирише дори на нищо. Но, не знам, в смисъл, не бих си го купила отново. Беше също на някаква доста така символична цена от 10 лева, може би, за 400 мл, което е доста добре. Не сега. И последният продукт от тези, които ползвах за коса, е на BLG. Един бебешки шампуан, който е за коса и тяло, но пробвах доста неща от серията им. За съжаление съм си изхвърлила, но любимият ми продукт е течният сапун за ръце. Не съм вярвала, че може толкова много да ми хареса течен сапун за лице, за ръце. Така, казах за лице, защото го използвах и за лице, и за ръце, и за коса, и за абсолютно всичко. Готиното е, че имат опцията с по-голяма бутилка пълнител след това. Който се отваря много готино. Това много ме кефи. На BLG е изключително... Той си е направен като цяло за бебешка кожа, макар че при конвенционалната козметика бих казала, че бебешката козметика е доста страшна за мен. Но го използвах при пътувания. Баща ми го обожава този също. Всъщност много готин, много лек шампуан. Става за всеки ден на ползване, примерно ако ви се наложи да си измиете два пъти на деня в косата или на следващия ден. И като цяло е много нежен, много, много нежен шампуан. Така че да, бих си го държала да си имам един такъв шампуан, който примерно, ако искате да неутрализирате миризмата след заведение, дим, пушек в косата си, мисля, че това е доста добър вариант за един лек шампуан. Така, това е една испанска марка, фирма Nola Bay. Не знам как се произнася. Като за тях също ще отделя едно цяло ревю, защото изпробвах доста продукти от марката и мога да кажа, че съм абсолютно влюбена във всеки един продукт. Те са наистина страхотни, освен готвените опаковки, които много ми е жал, че трябва да изхвърля, защото това, примерно, кремът им за лице е изцяло в дървена опаковка, която по никакъв начин не може да се преизползва, да се изкара и така нататък, което е много тъжно, защото е много красив, много готина опаковката и ще да е яко, ако я бяха направили по някакъв начин да с вариант да може да се преизползва. Това беше хидратиращият Oxygenating Cream Moisturizing в 50 мл. Този крем наистина е невероятен. Използвах го включително и в студиото. Преди грим е също супер. Мога да кажа, че пасва на абсолютно всеки тип кожа. Особено, примерно, моята е, да кажем, мазна, смесена, понякога дехидратирана. И наистина това е един крем, който със сигурност бих си купила отново. Макар че неговата цена, мисля, че беше около 60 лева. Мисля, че не се предлага в България, но може да се
поръча през сайта на Ековерде. И там трябва да се сверя, но мисля, че е около 60 лева, но определено се струва. Между другото, освен това, опаковката му е airless и това ми помогна всъщност наистина да го използвам до последната капчица и го използвах всъщност доста дълго време, може би 4 или 5 месеца. Това ми беше матиращата гел клензър, пяна. Той по-скоро не е пяна, по-скоро си е точно като гел. Беше перфектна комбинация с четка за почистване. Също е много-много готин и икономичен продукт. Този продукт Oil to Milk Scrub на Мадра, мисля, че остава в историята на любимите ми продукти. Това е определено продукт, който няма аналог, продукт, който не съм виждала под никаква друга форма, продукт, от който имах абсолютно моментален ефект. Изключително интересен е, това е един ексфолиращ скраб, който при досъка с вода става на мляко. Изключително нежен е, изобщо все едно няма, нали, такова абразивно ексфолиране, но остава кожата супер гладка, супер мека, изравнена и наистина това е топ продукт. Като цяло всички продукти на Мадара просто ги обожавам, но това определено им е най-хубавия продукт. Да, заедно с него пробвах и ето този крем, който е Age Defense Day Cream, но го дадох по-скоро на майка ми, защото смятам, че нейната кожа има повече нужда от този anti-age ефект. Хареса ми, но по това време ползвах този другия на No Bake. Крема е наистина супер за, според мен, дами на 30 или дами вече с първи ще кажа симптоми на бръчки. С първи бръчици, така че определено, както казах, всички продукти на Мадара ми харесват страшно много. Има невероятна синергия на съставките, които са направили във всеки един продукт. Български. Тук имаме един български продукт на Фитокот. Това е Acne Control Cleansing Fluidium, който намерих за уникален. Наистина ефектът му беше доста бърз. Той е специално за хора с акнеична проблемна кожа, както и младежка кожа, но тук останах много впечатлена от състава. Това е единствения продукт, който видях на нашия пазар, който да съдържа никотинамид. Да, наизписва се ниацинамид или никотинамид. Това е изключително активна съставка, изключително полезна съставка, когато става въпрос за акне. Единственият друг такъв продукт, който специално си поръчах заради никотинамида, това е на The Ordinary. Той е един такъв серум, който си е никотинамид с 2% цинк. Но там имаме феноксиетенол, примерно, което е консерванта, а тук нямаме. Нямаме такъв консервант. Продуктите са им доста изчистени. Има някоя друга съставка, която не е окей. Но въпреки това са изключително изчистени продукти. Имаме тук масло от бабасу, имаме българско розово масло, имаме моринга. Като цяло, наистина съм доста впечатлена. Освен това е на нещо, цената му е може би около 6-7 лева, което е абсолютно 8 лева. Окей. Тук имам цена отдолу. 8 лева за такъв тип продукт. Просто уникално, защото наистина продукта има ефект и го препоръчвам на доста дами с проблеми с акне, проблем на кожа като цяло, тушира много добре. Другия им продукт, който също използваме, Red Out при зачервена кожа, също е много добре, като Red Out го използвам и в студиото ни преди грим, при по-зачервена и чувствителна реактивна кожа, тушира доста добре. Тук набързо споменавам за едни два продукта, които отиват в кожето и не ми харесва. Това е на Аверда мицеларната вода, която е ужасна. В смисъл, на мен изобщо не ми допадна, лепнаше ми, не ми почисти като хората грима, лицето. Трябваше ми... взех я, защото ми трябваше нещо много набързо за самолета, беше 100 мл. И просто я грабнах и останах ужасно разочарована. Другия продукт е тази глина, която пак е някаква руска марка.
чиято глина маска беше супер силна, зачервяваше ми кожата доста, имаше доста чайно дърво, да, от, това беше от Камчатка, черна вулканическа глина. Тя се води, че става за лице, за коса и за тяло, но нещо не беше окей за моята кожа. Ето тази серия на Averde са доста готини. Не знам какво ще пробвах тогава от тази стъклената ни серия. Не че стъклена, не знам как им се води тази серия на Averde, но са им доста готини продуктите. Това определено е едно от най-добрите почистващи млека, които някога съм използвала. Много, много, много ми допадна и ще си преизползвам опаковката. Ще си направя, може би, сега рецепта за собствено мляко. Както се вижда, има обаче още вътре. За съжаление, не искаше да излезе. Макар, че можете, но... Освен това пише, че е произведено в Италия. Това сега го забелязвам. Така че това всъщност е доста впечатляващо. Това определено е много готин продукт, който много ми допадна. Те са, както знаете, Averde са доста достъпни като ценови клас. И последният продукт е ето тази пяна на Зао, която не мога да говоря много безпристрастно, когато говоря за Зао, защото просто обожавам всичките им продукти. Пяната е наистина много мекичка, много хубава за хора с чувствителни очи и кожа като тяло, защото могат да се почистват и очите с нея. Тя е изключително мекичка, като имаме 31% органичен състав и 100% натурален състав. На основата на маточина е. Маточината е доста успокояваща и е доста подходяща за хора с по-проблемна кожа като цяло. И мисля, че тук са направили много добър избор. Като цяло състава винаги е уникален. Имаме освен всичко бамбукова вода и морска сол. Интересно. Радиш рут, фермент, филтрат. Между другото, това е новият вид консерванти, които се използват в козметиката. Радиш рут вместо типичния Косгард или Елксил. Затова съм писала в блога. Скоро ще направя една статия за консервантите, ако ви е интересно. За мое огромно щастие е с много яка опаковка, която аз ще преизползвам и ще си направя своя пяна. Ако искате да видите рецепта за как да си направим домашна пяна за лице, можете да коментирате в коментари. Благодаря ви, че гледахте и се надявам това видео да е било полезно за вас. Като ако имате някакви идеи и ми кажете какво още искате да видите в канала ми, можете да коментирате това в коментари, можете да ме последвате в блога и в Instagram, където можете да следите останалите неща, които пиша и които качвам. Благодаря ви!